От миналия месец в Европейския съюз влязоха в сила нови правила за екодизайн, които се отнасят за почти всички продукти на пазара. Сега ще коментираме темата с професор Васил Живков, председател на браншовата камара на дървообработващата и мебелна промишленост. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас, господин Живков. И така, кажете, какво представлява този нов регламент за екодизайн за устойчиви продукти и как той ще се отрази на производство на мебели в България? Това е едно ново решение на Европейската комисия от юли месец тази година. И първо искам да кажа, че то не засяга само мебелите. То ще засегне всички продукти, които се предлагат на обединения пазар, на европейския пазар. За щастие, може би и за тревога, мебелите и матраците влезнаха като приоритетни продукти в този списък на първите, които ще бъдат засегнати от този нов регламент. Какво ще се случи? Има още много да се работи, защото този регламент реално ще влезне най-късно или може би в края на 2028 година или в началото на 2029 година, защото до тогава трябва да се създадат много правила, да се създадат и много стандарти, които ще касаят именно тази проблематика, свързана с устойчивите продукти на европейския пазар. Има ли все пак разпоредби, които влизат в сила сега и с които вие ще трябва да се съобразявате? Не, все още няма такива разпоредби. Тепърва ще се създаде екодизайн форум, в който всъщност България е член на Европейската мебелна конфедерация и като такъв член ние имаме своя глас в тази организация, а пък ЕФИК, така се нарича Европейската конфедерация на мебелната индустрия, ще участва в тези разговори, в тези дискусии, свързани с този нов регламент. Надяваме се, че ще успеем да защитиме интересите на нашите членове, на производителите на мебели и същевременно да запазим идеята за това продуктите, които са на пазара, да бъдат наистина устойчиви и да щадат изцяло природата, каквато е идеята на този регламент. Професор Живков, специално за мебелната промишленост, има ли яснота в каква посока ще бъдат тези нови правила и стандарти, които споменахте преди малко, че ще бъдат изготвени? Има ли вече яснота за някой от тях? Всъщност, ако се запознаете с директивата, в нея има 20 параметъра, които се определят като ключови за тази насока, в която тръгва Европейския съюз. Като започнем от дълготрайност и надежност на продукта, което означава, че мебели еднодневки на практика не трябва да има на пазара. Трябва да има гарантиран срок, дълъг срок на експлоатация на тези продукти. Трябва да има възможност за ремонт и за поддръжка, което също да удължи използването на мебелите. Трябва да се осигури възможността за повторна употреба. След това идва възможността за рециклиране, лесно и качествено рециклиране, т.е. материалите, които ще влизат в нашите мебели, ще трябва да могат да се рециклират. Изискват се такива решения, които да не създават проблеми на ползващите мебелите, т.е. да няма вредни вещества в тях. След това потреблението на енергия също ще бъде отчитано дали са енергоемки производствата. Използване, тук дебело искам да подчертая един от основните фактори, които касаят нашата индустрия. Използване или съдържание на устойчиви възобновяеми материали. Какво означава? Означава, че ние трябва да се насочим изключително към дървесината и към дървесните материали. А може би знаете, че ние имахме проблеми през последните години с тази суровина в България, която първо я нямаше, след това поскъпна, почти спекулативно, а това е посоката, в която ще вървим. И отново наблягам на факта, че горите не са само за рекреация, те са и за добив на дървесина. Или сечта не е мръсна работа и не е нещо, което трябва да бъде анатемосано. След това опаковките на продуктите, след това включително и възможността за разглобяване, многократно сглобяване, разглобяване и разделяне на отделните материали, за да може да се рециклират по-лесно. Всичко това ще доведе до стартиране на нова концепция за производството на мебели и матраци, която ще започне още от етапа на проектиране. Още там дизайнерите, конструкторите ще трябва да заложат всичките тези критерии в своите продукти. В
включително, ако щете, и олекотен дизайн, намаляване на дебелина на материали, оптимизиране на напреженията и натоварванията в конструкциите. Всичко това е залегнало в тази директива и ние ще трябва да започнем да мислим по друг начин, когато дойде време да изпълняваме изискванията на директивата. Казахте, че не трябва да има мебели еднодневки на пазара, че мебелите трябва да са дълготрайни и надежни. А има ли в момента такива мебели? Питам ви, защото в последните години като че ли се увеличи вноса на мебели от съседни и не толкова съседни държави? Ами винаги е имало такива мебели. Аз, разбира се, през годините съм казвал, че когато потребителя няма възможност да си купи качествени мебели от качествени материали, а по-добре си купи някакви мебели, макар и да бъде с ясното съзнание, че ще бъдат кратковременни, но все пак да имат възможност да си купуват такива мебели. Но ето, че идва време, в което ще трябва да се замисляме. Мебели, които след една година трябва да ги изхвърлиме, и мебели, които не могат да се рециклират или не могат да се използват повторно, това няма да бъде добър атестат. А как ще се прилага, как ще се съблюдава дали на пазара има такива мебели еднодневки и в бъдеще, когато влезат в сила новите правила и стандарти съгласно регламента? Вероятно ще има органи, които ще контролират това. Самата директива, тя ще стане задължителна. Влизането на нови стандарти, по които между прочим в момента вече се работи, тези стандарти ще станат задължителни. Фирмите ще трябва да се съобразяват с тях. Така че всичко това, разбира се, още е рано да дадем конкретни насоки или конкретни факти, но ще се случи по един или друг начин, ако искаме да вървим в посока на кръгова икономика, устойчиво развитие на въобще целия европейски пазар. Задължението в мебелите при производството им да се използват само устойчиви материали ще предизвика ли проблеми сред българските производители? Не, мисля, че тук за самите производители няма да има проблеми. Може би ще трябва да мине известно време и потребителите да разберат, че когато получават по-качествени мебели, ще трябва да платят и по-висока цена. Това е естествено последствие от всичко това, което ще се случи. Така че мисля, че това е нещо, върху което ще трябва да се работи в медийното пространство. От друга страна пък, потребителят ще трябва да разбере, че получаването на качествен продукт всъщност щади и природата, защото той ще го използва по-дълго, той ще бъде от възобновяеми ресурси, той ще може да се рециклира, поправя и така нататък. Тук искам да допълня и нещо, което може би е ключово за тази директива. Това е така наречения цифров паспорт, цифровизация на продуктите, информацията, която ще съпътства излизането на един продукт на пазара. Между другото, не само продуктите, които са произведени в Европейския съюз, а всички продукти, които се внасят от трети страни, също ще трябва да имат такъв паспорт. Този паспорт ще съдържа тази информация за материалите, за енергийната ефективност, за всичко, което касае безопасността и устойчивото развитие на продуктите, устойчивото позициониране на продуктите на пазара. Така и клиента ще има информиран избор. Да, интересно е друго. Дали микро и малките предприятия в сектора на мебелната промишленост ще оцелеят след тази трансформация? Ще бъде ли нужно така осигуряването и намирането на капитал за този преход към устойчиви продукти, устойчиви мебели? Ако оставим на страна цифровия паспорт, мисля, че нищо няма да затрудни малките и средните предприятия. Трябва да кажа, че те дори и в момента в по-голяма степен работят с по-качествени материали. Те са по-гъвкави, по-бързо се настройват от едно производство към друго производство. Може би по-трудно ще бъде за големите производители, тези, които имат серийно масово производство, които ще трябва наистина сериозно да преразгледат посоката, в която работят, начина по който работят и, разбира се, да създадат цялата тази организация, която да може да отговори на изискванията на директивите, особено когато имат голяма продуктова гама. И на финала, преди малко споменахте темата за българската дървесина. Коментирали сме преди време с вас този казус. Как се разви той в момента? Какво е състоянието?
Това, което мога да кажа към момента, че дървесина има. Разбира се, след един период, в който тя липсваше, съвсем естествено да дойде период, в който тя даже ще е в излишък. Проблема обаче все още на българския пазар е с нейната цена. Все още ние, като браншова камара, смятаме, че цената на българската дървесина е по-висока или сравнително висока и би трябвало да получи още малко корекция надолу, за да може да бъде конкурентна дървесината и респективно производителите да са конкурентни с влагането на тази дървесина в своите продукти. В момента върват разговори с Министерството на земеделието и храните. Мисля, че започнахме да получаваме разбиране от тяхна страна и смятам, че този процес постепенно ще се нормализира и ние ще се възползваме от отличния ресурс, който има България като дървесен запас и ще може да използваме тази дървесина по предназначение, за да бъдем конкурентни не само на българския, но и на международния пазар. Правили ли сте проучване каква се очертава 2024 година за компаниите, които членуват в браншовата камара? Какво полугодие поне регистрирахте? Неофициално проучване сме правили и трябва да ви кажа, че са доста разнопосочни отговорите, които получаваме. Има компании, които отчитат ръст, които смятат, че в момента ситуацията за тях е добра, но има компании, които отчитат и намаляване на производство, намаляване на поръчките. Дори някои говорят и за спад от порядъка на 15-20%. Но още е рано да кажем, че годината е добра или лоша. Аз лично искрено се надявам, че тя поне няма да е по-лоша от предходната година и ще запазим това ниво. Аз ще очакваме евентуално през следващата година някакво развитие на пазара, някакво оживление. Мога да кажа, че Западна Европа, мебелната индустрия е доста притеснена, в доста трудно положение. Но аз това го приемам и до някъде като добър сигнал за България, защото когато в една част на Европа отпадат производители, те от някъде трябва да се появат и аз искрено се надявам, че това ще бъдат българските производители. Там, където има спад, за който споменахте при определени български компании, той на какво се дължи? На български или на чужестранния пазар? И на двете. И на двете. Чуждестранният пазар определено е свит. Западна Европа пазара на мебели се е свил много. Но и в България потреблението, особено на мебели, които са в по-нисък ценови клас, като че ли има някакъв застой. Не казвам, че е тръгнал надолу, но поне не е в очакваните нива. Благодаря ви много за това включване и успех. Професор Васил Живков, председател на браншовата камара на дървообработващата и мебелна промишленост.